A bre, kvo stave, zašto niko njama? Wow! Aranof jedno, brat! Ti me predizvika, съжалявам. В понеделник бяха бабки. И не помня, често да ти кажа. И моето гадже е същото. Това само днес го е направил, така че не мога да кажа, че е такава. Купих си слушалки на Дота за 200 лева. Уоу. Така. Чат преди колко време почва стрима? Преди малко, щях да кажа 40 минути, защото съм почвал да... свикнал съм да почвам по определено време и... Край, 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 край! Не, фак има е! Пукни се да бе ми отговори. Бесил се. Чакайте. Това може ли да ми спре въздуха сериозно? Йо? Ами, че как? Чакайте. Така, за малко веднъж Агра се приспа просто. О, боже, чакайте. А, ужас. Ужас. Да се взикам и с очите чак. Ау. А, спрете с това, че сте свършили днес. Не ме интересува. Искам и аз да свърш. Да си съм Василевски. Рип монстър, надявам се. Аааа... Какво направим, брат? И да ти се не види, не те оцелих. Рип. Спокойно, бе. Свърших днес. Трябва да чакаш... Един или два дни и ще си се записал в PCN. Кво? Това нещо не го разбрах. Доколко часа ще е стрима? Първо, не е часа. Второ, баквар си купи. Трето, доколкото искам. Зенторно пауърка. А, ето е зенторно пауърка. Тъбя аз не я видях преди. Свърших аз днес. Ох! Ножа го няма, оле мале! Ножа го няма до мен, иначе... Това щеше да бъде... Къде ми е ножа? Някой ми взе тъпия нож! Затова трябва да съдя хората. Не мога да пиша на български, защото свикнах на... Омага... Така. Какво имаме тук? Това не трябва никой да го вижда. Флашки, часовник, слушалки. Какво пътуй? А, тестове. Приеми поканата в Steam, приема само на събове и... Бележка от еконта. Ужас, нямам нож. Трябва да си закупа личен нож. Това е добра идея. Не, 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 не! Чак ако умираш, дай GTA или комп. Що лъжеш, бе? За кое лъжа? Ехе, монстре! Ехе! Без тия подлите като мен, ей! Това си е... Оу, фак. Рип. Иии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 иii Не си взех тениска, хайп! За кое лъжа искам да знам? Ей, монстър, ти искаш да спечелиш, а? Защо вчера не стримва? Защото... не успях просто. Аааа, не!
Не, няма да я има тая, съжалявам. Съжалявам! Йори! Ще ми кажеш за кое лъжа? Оу! Какво стара, бе? Това изобщо не го видях. Ох. Здрасти, Марис! Отново. Значи. Кога ще имаш на Майнкрафт? Ще видиме. Ох, защо толкова бално презарежда това чудо, бе? И гледаш на тука, гледаш, а? Айде ли! Ще ми се правиш ти, ей! Няма такива! Без латиница, плиз. Той им аут са тия неща. О, сега и аз ще се правя. Hello, Shadow. Hello, my friend. Bazooka power. Учителката ми по-бързки те гледа. Брат, лъжеш. Защо ми смениха цвета на зенторното? Това не е библейско. What the fuck? Оооо. Той ще играе лошо? Не! Тогава аз почвам лошо. Пукни се, брат! Пукни се просто! Fuck you, е! Fuck you! Не можеш като мен! Тия само аз си ги мога! Целият ми клас те знае. Ау! Значи ако ми видят, че ми изядат. Не лъжа, тя е смарт с iPhone 6. Няма как да ми го докажеш, така че... Не ми се вярва. На кой съм разбил мечите на крашера? Oh my friend, съжалявам. Ти си про. Минал съм покрай това. Спокойно, бе, аз не съм толкова мазен да стрелям от там, монстър. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Също с може да се притесняваш. Рип. Ей, за малко. Ох, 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 ох. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай! Ох, чакайте. Ааа, как ще да се хвърля? Монстър е... Рип, рип! Заповядай отново, my friend.